Здравейте, добро утро, добър ден, честита събота. Мисля, че днес е влогмас ден 7, но не съм сигурна. Малко ми се губят вече дните, защото снощи отново докъсно опаковах подаръци, обработвах видеото. Към 12:30 вече започнах наистина много да заспивам и си казах, добре, ще поспя 2 часа, ще се събудя, ще обработя видеото, за да може сутринта да стана, да се изкъпя и да направя това интро и да стигна до дестинацията, на която ще ви водя днес на време. Събудих се в 2, пообработих малко, пак заспах. После пак пообработих малко, пак заспах. Общо взето, не знам къде се намирам, но както и да е. Бързам да отворя календара и да ви разкажа къде ще ходим днес. Днес е ден 7 и ето това синичко, което значи, че е тъмен шоколад, лешник и карамел отново. Те са общо 6 вкуса, между другото, така че няма да има кой знае какви изненади от към кафетата и все пак са вкусни капсулите. Тази всъщност ми е любимата до тук. И така, днес ще ходим да видим как празнува краля, т.е. ще отидем до замъка Уиндзор. Този път обаче няма да ви разказвам нищо историческо и така нататък, защото първо няма време да проуча и второ мисля, че ще е добра идея да го опознаем заедно и после да си кажем какво интересно е имало и дали си струва да се посети замъка. Между другото ще ходя до Уиндзор с една моя приятелка, така че съм я приготвила подаръче, което сега ще ви покажа, тъй като видеото ще излезне след като се видим, така че няма да има проблем. Ето в тази турбичка съм го приготвила. Взех ето този гланцирано червило на Rare Beauty. Чакайте малко да го въртя, да. Между другото, ако си пазарувате от Sephora в Лондон, в момента има много хубави отстъпки. Да си знаете. И ето тази коледна свещ. И разбира се, по пътя ще взема и нещо сладичко, защото правилата трябва да се спазват. И така, ще бъде интересно. Може би ще опитаме нещо вкусно днес. Ще разгледаме замъка. Ще пием по още едно кафе, защото знаете, че аз много обичам кафе и мисля, че ще се получи един много приятен коледен ден. Така че хайде да тръгваме. До после! Да кажа, имахме малко проблеми с моята приятелка. Тя идва от другия край на Лондон. Идваме от различни краища на Лондон и днес заради многото вятър има, разбира се, супер много закъснения, защото тук малко да позавали и всички се паникьосват и изпадат в някакъв апокалипсис. Така че за малко ще да се наложи да отложим, но дай Боже да стигнем до дестинацията. За сега всичко е наред. С големи закъснения, но мисля, че ще стигнем точно на време. Сега ще сменя още един влак и сме там. Вървим по график, всичко е точно. Защото духа страшно много вятър и сега се отправяме към замъка. Хайде!
Ами хора, това е за днес. Това беше влога. Много ми хареса в Уиндзор и замъка, и градчето около замъка. Има много приятни къщички, улички, ресторанти, магазинчета. Изглежда много китно и приятно. В самия замък също беше изключително красиво. Може да се разглежда, той е огромен наистина. Може да се разхождате във външната част и да снимате външната част колкото си искате, но когато влезете вътре, това, което може да се разглежда, то е едно крило от замъка. И за съжаление вътре не може да се снима и да се правят видеа, защото има съображения за сигурността, тъй като двореца все още се използва от кралското семейство за официални вечери и за тяхно лично пребиваване, така че абсолютно никъде вътре не се позволява. Ние, разбира се, направихме няколко скришни видеа и снимки, но като цяло все пак беше много красиво. Аз горещо препоръчвам. Ако решите, посетете го наистина, особено по Коледа. Украсата е просто вълшебна. Даже имаше една стая, където имаше камина, коледно дърво и зад коледното дърво едни огромни прозорци, през които се вижда зеленината отвън и беше невероятно. Не можах да направя видео, но тук ще оставя снимка, защото направихме една скришна снимка. Аз я откраднах от приятелката ми. Но общо взето наистина беше... Струва си. Наистина си струва. Аз помислих, че ще прилича малко повече на музей, т.е. че тази част, която се разглежда от хората е музейска някаква, но не. Всъщност наистина влизаме в стаи, които все още се използват от кралското семейство. Даже влезнахме в една, в която казаха, че те доста често там обядват. Така че буквално наистина влизаш в чужда къща, която се плаща от народа. Иначе в началото ти дават едни слушалки, с които можеш да чуваш абсолютно всичко за историята и различни интересни подробности. Мисля, че лятото е по-подходящ сезон да се разглежда Уиндзор, защото ние хванахме страшно студен и гаден вятър, както ви казах, мястото е огромно и отвън се ходи известно време, така че лятото определено според мен ще е първо, че е много по-красиво и просто по-удобно. То е на нещо като лек хълм, така че наистина беше много студено. Иначе билета ни струваше 30 паунда. Имате времеви слот, нашия беше от 1 до 1,5. Влизате си, разглеждате си. Наистина си прекарах страхотен ден и наистина си струва. Ако решите да го разгледате, горещо препоръчвам. Както ви казах, не можах да ви покажа абсолютно всичко, което ние видяхме, но наистина ви казвам, че си струва да влезете в този свят интересен, кралски. Така, това беше за днес. Надявам се да ви е било интересно и да съм ви дала идеи какво може да посетите, когато сте в Лондон. И така, ще се видим утре в следващия ден на Влогмас. Чао!